Български разказ по Битие 1.1.4.1.9. И Бог каза: да има светила на небесната твърд, за да отделят деня от нощта, и да бъдат знаци за времена, дни и години, и да бъдат светила на небесната твърд, за да осветяват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило, за да управлява деня, и по-малкото светило, за да управлява нощта. Също и звездите. И Бог постави светилата на небесната твърд, за да осветяват земята, да управляват деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден четвърти.